кажи ми как си, отговаряш тихо, окей. Знам, не издържаш повече, в неговите пръсти да си трофей. Питам те сега къде си, отговаряш ми далече. Знам, между сенките крием се, така не можем вече. По-добре ме не ме мисли, времето три е спомени. По-добре не да сме сами, да бъдем по-силни отпреди. По-добре ме не ме мисли, времето три е спомени. По-добре не да сме сами, да бъдем по-силни отпреди. Имахме малко. Питам те, кажи ми, как си, млади? Аз съм добре, ти как си? Виждам, че си добре. Много се радвам да те видя, да те посрещна отново в студиото на Кул. Знаеш, че ние много обичаме ти да ни гостуваш. И аз много обичам да съм ваш гост, толкова е хубаво. Много хубава песен, утре отново, специално за новия сериал, който гледахме в четвъртък вечер по BTV. Мен не ме мислете, видяхме те и теб също така като актьор в този сериал. Разказвай сега първо за песента и после ще те питам за другото. Първо искам да благодаря на Иван и Андрей на BTV, че отново ми се довериха и така харесаха песента. Тя реално в процеса на създаването думите и са свързани с сюжета на сериала и постоянно се допитвах до екипа, за да разбирам какво се случва в епизоди. Разкриха ли ти целият сюжет на сериала, за да може ти да ти бъде по-лесно с текста? Някакви основни линии. Аз след което направих и акустична версия, която ще се появи малко по-нататък, но пък части от нея звучи вече в епизодите на Мен да ме мислете. Акустични инструменти, ангажирах струнен оркестър и различни вариации направих на основната тема, с различни и с пиано, с китара, с други инструменти. Така много хубаво се вписва песента и като инструментална част вътре в него. А иначе това е реално пилотния ми сингъл от предстоящия нов албум. Знам, за него ще те питам след малко, но кажи ми сега, по-вълнуващо ли е за теб, когато правиш музика за филм, за сериал? Различно ли е? Ами, вълнуващо, защото има друга задача. Реално ти се вкарваш в друга атмосфера, започваш да си представяш неща, имаш определена посока на сюжета, на това, което се случва в даден филм или в даден сериал и се опитваш да подпомогнеш емоцията чрез музика. Филмите и... Музиката е много важна част от всеки филм, от всеки сериал. Всъщност тя прави филма много по-въздействащ. Има такива моменти, в които ако няма музика, просто не е толкова силно въздействие, както ти казваш. Само се замисли за Титаник и за онази сцена без музиката, ще бъде просто една обикновена сцена. А ето, например, сега един много хубав български нов филм, Петя на моята Петя. Музиката е прекрасна на Георги Стрезов. Поздравления. Тя допринася за това да е толкова въздействащо всичко в филма. Така че композитора е важно да знае какво се случва и да е сетивен и да пресъздава собствените емоции, да се съобразява с емоциите на героите. Това си е тънка работа. Със сигурност. Казваш, че тази песен има по-различно звучене, защото си се завърнал към свирането на китара. Аз изпомням, че предишния път, когато ни гостуваше, всъщност не предишния, по-предишния, когато беше заедно с младежки китарен оркестър София и представихте една много специална версия на песента Химера, ти тогава ми сподели, че си започнал да се учиш да свириш на китара. След едно дълго прекъсване да. От колко години? Близо 12 години не бях хващал този инструмент. Аз реално започнах от начало. Но пък... Ти всъщност защо го и застави това за ниво? Ами, не знам. Така се случи. Просто ме завъртяха други неща. И в един момент се събудиха на сутрин и реших, че трябва да се върна към този инструмент. И реално... Виж сега колко си готин тук на тези кадри с китарата. Мерси. Ами преди седях... Хубаво е, че си се завърнал към това занимание. И аз съм щастлив, защото реално това се отразява върху музиката ми. Аз свиря постоянно, защото искам да ставам по-добър, макар че съм вече в по-напреднал възраст. Това не пречи да се учиш на нещо ново в живота си, а и това дава съвсем друг нюанс на музиката ми. Започвам да измислям други мелодии. Съответно на сцената вече хората ме виждат от година и половина. Доста по-често с китара в ръка, колкото на пиано да свиря.
така малко нескромно звучи, но си записвам вече и самите партии в песните и експериментирам с звука и това, което ми е в главата, веднага започвам да си го изсвирвам. Не го обяснявам какво и си представям и вече започвам да си го свиря и по този начин се уча и да ставам по-добър на китарата. Говоря като някаква сцена ми е първа любов китарата, но наистина... Да, усещате с каква любов ами, си да много говориш. Е странно. Значи от тинейджър съм запален по звука, особено на акустичната китара. И винаги в песните ми, особено в по-старите, има много акустични китари и не само. И сега се радвам, че вече мога да си ги записвам, нали? И така. А беше ли ти интересно, докато снимахте сцената за сериала, първият епизод, заедно с DJ Бурлак, да. Видяхме там на сцената в клуба. Да, DJ Бурлак направи всъщност ремикса на песента Утре отново и ни поканиха да се снимаме всъщност двамата в този първи епизод. Ние играем себе си, но пък участваме в една готина сцена, забавляваме хората и виждаме... Тогава всъщност разбрахме за първ път, тествахме ремикса на публиката и видяхме, че много добре влиза и веднага се харесва и хората започват да танцуват естествено, не само защото са снимки. Сега аз вчера се чух с Бурлака, преди да те срещна теб. Така че хайде сега да чуем какво той има да ти казва на теб. Включваме го директно от World Up Studio. Здравейте на всички зрители на предаването Култ. За Владимир Ампов графа каквото и да кажеш, те е недостатъчно и съм сигурен, че вие вече сте го чували и преди. Истината е, че той не само е безупречен професионалист, но и невероятен човек. С него се работи много лесно и би го определил като голям човек, като под голям визирам неговото сърце и душа, с което той твори, създава и подарява изкуството си, за което аз съм му изключително благодарен. Той наистина е човек, от който може да се вдъхновиш, така да се каже. И не само от музиката му, но и от примера, който той дава с нея. Огромна чест е човек като и артист като него да избере мен за ремикс към новото му парче Утре отново, което, както всички вече знаем, е пилотният му сингъл от предстоящият албум и саундтрак към сериалът по BTV, Мен не ме мислете, в който взимаме участие двамата в премиерният епизод. Надявам се за следващия ти проект, Влади, да си синхронизираме фреймовете, за да не ни бяга темпото. Това в кръга на шегата. И сигурен съм, че ни предстоят много нови проекти заедно и му желая да продължава да създава и да жене успехи. Браво, Влади! Благодаря ти! Успех! Жесток! Бурлак е страхотен! Наистина страхотен! Аз ме връщам на това, което той каза. Той наистина и той е невероятен професионалист, много добър ремиксатор, продуцент, диджей, водещ диджей на българска сцена и не само. И му пожелавам големи и международни успехи. И в тази връзка направихме и английска версия на тази песен. Тази песен има много версии. Тя кога ще излезе? Тя ще излезе малко по-нататък, но му предложих да синхронизираме и английските вокали с ремикса му, защото просто тази музика е доста конвенционална и конвентируема навън. Така че DJ Бурлак е номер едно. Знаеш ли, докато го слушах и си мислих колко е важно, не просто хората, които работят с теб, да ти кажат, че си добър професионалист, но и че си много готин човек. Това е много ценно. Аз имам една така теория... На хората да им е приятно да работят. Да, имам една така, как да кажа... Максима, че добрите хора се събират по някакъв начин, положителните герои, както и обратното. И Бурлак е точно такъв светъл човек, много лесно се работи с него и обича и трудолюбив. Това е изключително важно. Освен, че е креативен. Така е, потвърждавам. И аз сега малко се разсеях, обаче знаеш ли защо? Защото чувам, че в момента звучи любимата ми твоя песен. Верно ли? Ванилия, искам да ви поздравя за тази версия, която направихте с Веспа Ашкенази. Страхотна. Това е най-хубавата ти песен, според мен, поне на мен ми е най-на сърце. Така, и понеже сега я чух и малко ми стана по-емоционално. Да ти кажа, на мен ми е може би най-любимата ми песен и за това беше причината именно да направим ремейк на нея. Тя ще бъде част от новия албум. Веспа Ашкенази също е прекрасен музикант и човек. Въобще ето, това е едно доказателство. Събираме се с родни души. Намират се. Да, намират се. Хора. Да. Кажи сега за този нов албум. Няколко пъти вече спомена за него. Какво
ще чуем в него, с какво ще ни изненадаш и кога да го очакваме? Аз не веднъж вече казвам, че вдъхновението за песента Утре отново и въобще за целия албум е градът, градската атмосфера, това, което се случва, забързаното ежедневие. Аз се върнах в основното ми студио в центъра на града и започна да творя там парчетата и всъщност това ще се усети като усещане в песните, тази урбан градска среда и като звук, и като текстове, и като музика. Разбира се, има и класически акустични песни като Ванилия. Ще направя един ремейк на една много моя стара песен Грях, която не е пак със струнен оркестър съм е направил. Интересни колаборации няма да издавам сега, но албумът... Не, издай, моля те! Ами... Не всички, айде само една. Как не мога, сега? Не мога сега. Не изненавай. Добре. Значи, искам този албум да стане най-добрия, който съм правил до този момент. Голямо предизвикателство, защото ми е 15-ти подред. Точно това ще ви те питам, кой поред е. Да, ами това са много години на сцената. По едно време се чуих какво да правя, защо да продължавам да правя музика и цък. Вдъхновението отново ме удари и пак казвам, градът е това, което ме накара да се почувствам жив по някакъв начин в изкуството. Щастлив съм. Щастлив съм, защото отново намерих нови нюанси, нови търсени, нови предизвикателства в музикално отношение. Като композитор, като автор, като певец, като инструменталист. Страхотно е. Много се радвам и ще покажеш това всъщност на един специален концерт. Доколкото разбрах, лятото ще има концерт в Античния театър в Пловдив. Едно специално място, което според мен има една особена енергия и концертите там са много по-различни от всички останали, нали? Ами да, този концерт е на 11 юни, акустика под небето, аз така бих го кръстил също. Той се казва Утре отново иначе, но за първ път правя акустичен концерт на открито. Имал съм такива в София в зали, но за първ път на това магично място в Античния театър ще бъде страхотно на 11 юни, но най-скоро ще ме видят на един друг специален концерт на 8 март, специално за дамите в един много готин столичен клуб. А и предстои концерт в Лондон на 10 април. 10 април. Да, с бандата отиваме там. Надявам се всичко в света да е наред, за да можем наистина утре отново да има концерти. В момента е много притеснително, така че се надявам да е всичко наред. Пожелавам го на всички нас да преминем през тези трудни моменти. След пандемията, ето, идва нещо ново, което дори е по-страшно. По-страшно е според мен, да. И се надявам великите умове да и сили да се разберат. Всички се надяваме за това. Влади, много ти благодаря. Знаеш, че за мен винаги е удоволствие да си говоря с теб. Успех на всички концерти и на 8 март, и благодаря. На април месец в Лондон и в Пловдив ще дойда. О, това ще е страхотно, специално. Защото там всички концерти, на които съм присъствала там, са много по-специални. Наистина, вълшебни са. И така и успех и на новия албум. Сигурна съм, че ще бъде страхотен. Чакаме го с нетърпение. Благодаря ти. Благодаря ти много.